Здравейте, любители на Обрете Здравейте, любители на гейминга. Това е моят мултиплеер survival. В сървъра няма да го казвам името и това е моята малка къщичка и реших да не започвам от нулата. Също така започнах и... Човек, защо не кажеш името на сървъра? Не знам, няма го кажа. Сливенкрафт! И това всичко тук е от евенти и шопът. Да, защото е Това е къща на нашия приятел Скрайло. Направих автоматичен смелтър, не се получи да разгубихме всичко. Планирахме отдолу да е нещо като бункер, но и това не се получи тук. Ако не се лъжи, имаме вилиджър. Нямаме вилиджър. Там беше моята стара къща, там е замъкът, който почнахме да строим. Фермата, която разбиха. Къща на някакъв пич там в далечината. Но сега да се върнем на моята къща. Планирам да направя къщи около самата скала. Там виждате втората къща, която съм запланувал. И да, тези колони нямат много смисъл така да са поставени, като си има преди, че са толкова близо до земята, но повече ме кефът така. Това как съм го направил, бе? Така. Гош, какво цъкаш? Какво? Какво цъкаш? Да, FIFA! Демото. Да. Защото не ми се плащат 100 лева за тази игра. Дупска. Чуя се дали да почне FIFA 16 и да ги излъжа, че това е истинската FIFA 16, а не демото. Вие не сте чули нищо, Боби. Не може, защото те имат доста разлики. Чак доста не, ама гордо. Боби. Ти си Боби. Боби. Ти си Боби. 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 Мисля, че знам защо нямаш гледания. Защото само говориш за Боби. Добре. Те, които спочат мега странното и не знам как да се го служа. Може би с втори мост, разкоен от тоя. Да, това е китайски мост. Как така е хем китайски, хем е китайски? Миске е в удоволствие, мир и спокойствие. Стига си ми крадял фразата, бе, мъж. Боква е, бе, жена. Боква е травестит. Печелиш. Боква е, бе, Боби. Кой е Боби сега? Ти. Така, защо го сложих тук? Защото си мъж. Майка ти какво е? Жена. Като тебе. Бат, ние сме най-големите сексисти. Ти си брутален сексист. Аре, бе, жена. Аре, бе, мъж. Да, мъж съм. Ти! Да, бе. Майка ти, много ясно. Боби. Ти си Боби. Да, набих Боби. Казвам, че ти си Боби. Това е нещо, което са ми казвали. Освен, че си жена, но това е вярно. Женомразец. Женопритежател. Да не сме в Саудитска Арабия, бе, човек. Саудитска България. Танци, ракия, си ракия. Колко трябва повече на един човек? Седих се. Още ракия. Глупака. Това как сега да го запомня. Да, не обръщате внимание колко нубска е тази къща.
Не, разкарай се, мъж! Готово. Между другото, Чакай, Радо тук ли е? Откъде да го знам къде е? Да знаеш, аз какво съм ти виновен, бе, мъж? Имам странното чувство, че си обратно. Аз не съм ли според тебе, бе? Бат. Това е напълнена една сцена от Българ. Ако не знаете какво е Българ, който си гръмнете. Където един вика: отивам се с жълтите вестници. Писали са, че не съм гей. Представяш ли си? Да, сещам се. Това Билко ли беше? Да, Билко Бибитко. Билко Чичиритко. Билко Бабитко. Билко майка на Боби. Билко бати красиво. Не, бал се, ще умра, ако е ви. На живо. Не знам дали съм си показал новия скин. I'm fish on collection and I come to you. Не разбрах нито една дума, освен че си обратен. Ей, брат ми, как сте? О, Радо! Радо! Дери снима клип. Радо, излезе. Седно ще го качи. Моля? Верно ли снимаш клип, бе? Да. Значи си тъп. Така, тъп е. Бат, ти не мога да цъкаш Майнкрафт, за какво снимаш клипове? И няма нито едно гледане. Не, има едно. Моето! Не е вярно, имам две. И моето. Така, това Аз снимам ги за кеф. Това е отговор. Това е Радо мъжки, там, не знам. Поне един мъж да има, бе. Аз какво съм, бе? Обратен. Така, бе, един човек да ме признае най-после. Yes! Go to the 6-та минута, путки! Ба! Може. Дени, да не те уби про себе. Не, това е възможно само в Creativerse. Ти сега и не различаваш игрите. Затавки. Не различавам майките от кофа за буклук. Опа! Ти купи си очила. Аз какво съм ти виновен? Като не различаваш, кой си купи очила? Това тук как да го направя. С кеф, удоволствие, мир, спокойствие и кажи Радо. Радо! Така. Ти си мъж! You don't say. Сега тук Google преводач. Не думай. Опа, Google, ти си Google преводач, баси, мощни си, бе. Не, аз съм простотите на Дейс преводач. И така става. Пак превеждам на чуш език, така че. Трябва да ми плащат за това. Го, ти ако си намери... Бате, знам каква ти е мечтата? Какво? Да избъм майка ти? Не, Не. това е реалност. Да ти плащат да си грозен. Опа! Чакай, бе, що да ми е мечта? Значи той ще е за най-бедния човек. Чакай, бе, що да ми е мечта? В смисъл. И защото хем си грозен, хем си трябват пари. Ми готово. Не е мечта. Това беше много тъпо, бате. Това щеше да ми е мечта, ако бях грозен, ама не съм майка ти, така че. То мога качите към затапки.com. Аре. 35 на раз. И някаква снимка на някакъв гей. Тоест на теб.
Не на майката. Ти не разбрали, че на всяка твоя простиятел ще отговаряш с не майката. Добре, измислих тогава решение. Ара, Гого, Джаксън Мартина с майката и мърса ще продава за 5 лева, бе. Гого, Да. майка ти. Как се отговаряш на това? Майка ти не е ба. Денис, баща ти да е, бе. Еба си ги. Еба, тя е жена, бе. Кой казва, че баща ти е мъж? Не, тук Академия по затапки. Бата, аз съм най-умният човек на света. Никой не ти е дал думата. Не, бате, знаеш, че съм най-умният човек на света. Никой. Не, Това трябва не е да правя въпрос, стълбът стъкло. А нямам си оттъч. Да, аз съм най-умният човек. Как се казва, бе? Я ми кажи името. Gay.com. Нали знаеш, че това се затопи сам? Да. О, какво про! Какво про! Абе, Джаксън Мартинес ще те продава. Дейси, ти си донор. Абе, искаш ли да Гогаре да направим един общ шоп? По средата на всичко. Еми, ар, Там не може всеки си купува айтеми, ара, когато му трябва. ара. Тъпа, как беше ти скроило? Готов си. Приеми. Чакай, аз цъкам FIFA, чай да вляза в Майнкрафт. Баси хуя. Не Готово. цък. Той не цъка FIFA, той цъка FIFA демото. Ей, просто ми се плаща за нещо, което е също. Ара, какво Ай, не искаш? кажа, че имат много разлики, бе. Що ми взе главата? Ефим спонсор! Праже! Аз се спокой. И са... Сега гледаш отива у вас и ги заварваш на негото с майка ти. Извиняй, това... Това да не е твоята, бе! Това не е твоето, бе. Чакай, ти да гледаш в спалната какво става, Той го в момента си бичи киси, бе. Бати просто как позна. Айде, и си те могат да дадат ранг ютубър, бе. Не, трябва да имам поне... Май бяга 100 сабскрайбъра. Значи... Значи хубаво и се гръмни. Гого, аз имам за какво да живея за разлика от тебе. За да си биеш чеки на снимки на мъже. Не, майка ти ми пусна. За първи път от десетилетия ти я молиш. И накрая тя казва, малко келеще без пишка, ара ти пусна. Чакай, бе, нещо си бил пак пиян. Това е била майка ти. Бате, как го вкара този гол, баси келеш? И се отбира на вода. Ко? Ко? Връзката нещо много прекъсва, бе. Да. И се Радо? Радо? Нещо прекъсва много яко. Да, само при Радо обаче. Радо, вземи си по-хубави слушалки или микрофон или там какво трябва да е, за да се справи този проблем. Ехо. Да, слушай съм тук, ама Радо нещо изчезна. Жив ли си, моето момче? Ако не си, кажи да. То не е тук. Какво се случи, бе? Кой пише? Кой пишаде? Защо прекъсна Радо? Не, защо, Радо? Защо? Глупа. Не, защо? Мразя те. Радо. Ще го добавим към конферента. Ало, Радо, Да, тука ли си? тука съм. Добре, Денис, ти тука ли си? Не. Добре. Жалко. Значи Денис не е тука, хора. Тука ще цъкаме сега Барби, ама ба си майката.
Събличане на барбицата. Да. Това ще правим събличане То на... събличаме майката на Денис. Ооо, бас ми А просто. тя вече по порно клубовете си е съблечена така. Ооо, Вали какво Ще е работата. Аз съм открите, направих всичко на глас пейнове. Браво, Денис! Ти дори не знаеш какво строя, бе. Строиш малкия си хуй. Той ще Бобо, ако, построи на значи пуста. значи слушай сега много внимателно. Ако моят е малък, значи твоят не е навътре, твоят направо ти излиза през газа. Поне излиза от някъде. Поне го имам, батал. Бате, първо викаш, ще ми е малък, после че го нямам. Реши най-сетне. Двете. Ми, продавам си го на майка ти. Като вибратор. Като миниатюрен ви брат. Това така... Не сме Окей, на Арна. темата, животно. Чакай, че тук съм на... Болева твоето дилема. чакане, бе. Той чакам аз. Той Болева и чекирам. фара, бе. Болева и другия фар, бе. Чекирам как чекирах майка ти вчера. О, Аре, го горе да направим шопа. Аре, там да ти дам ли всичко, което имам? Ай, Защо? го слушаш ли за една минута? Трябва да ми услуга. Казвай. Трябва да проверя дали тази къща ми е в резиденцията. Коя къща? Тази, която току-що построих, бе, умен. Ами, не бях в сървъра, казвай. Къде си? Я да видя. What the hell? Да, не питай. Това ми хрумна. Чай сега. Не ти е. Не ти е фрес. Шит. Човек, ти тъп ли си, бе? Рез! С края пукна. Аз съм си фреса, не можеш нищо да ми направиш. Нищо, аре, го, ти дам умрели дайте. Има ли някакви диамантови неща и такива? Не, само една война. Еми, задръж ги, лад. Ай, казвам, про малко ще е резиденция. Рес, ремув, малка пишка, ти на Денис. Окей. Не! Какво про? Не изпукна също. Какво про, дами и господа? Не бе, човек! Купи ли го, бе? Да? Леле, какво про? Дей си, яла пак, яла ти. Радо, лапа и салат. Хуя. Я да аз да ти взема айтемите преждевременно. Опа, опи сворд. Минус 9000. What the fuck? Да, има такъв сворд с минус 9000 Да, атака. не бе, човек, не! Аз не ти бия демидж, бе, ела хуй. Това е със Соня Сворд. Яла, бе, хуй. Снайп! Ела, бе, бате, ела. Искам пром нещо. Бате, аз не ти бия демидж с 100 меч. Да. Ти хак ли си? Я го и на тези сил не ти бия. Да, бе, това е минус 10 000 атака. Да, Чакай, вие можете ли отваряте тези честове? Не мога само да разпора майка ти. Те са ми фреса. Да, бе, ама не мога да ги отворя. ама майка ти не е фресна. Чай, тук има един вилиджър, Радо. Ти трябва... Бият ме! Айде, умре си вилиджери. И така, това сме всичко токи, когато завършихме къщата. И не знам дали сте снимам... Fuck you! Вилиджера. Не знам дали снимам на Радо, този защо сложи сървър. стъкло? Може да снимам, може и пък не. Ще се свириме. Радо, защо сложи стъкло тук? Довиждане.